Не мога ли да го виждам понякога? Не, невъзможно. Той ще отиде в много добро семейство и... Виж, правя всичко това само и единствено за ваше добро. Ако имаш някакви колебания, сега е момента да се откажеш. Просто питам. Добре. Постъпваш правилно. И благородно, повярвай. Ти си майка, която мисли за бъдещето на детето си. The body can endure everything. If the heart really loves. Are you sure about that? I'm fine. I love you. Вески? Да. Ти нали запомниш всичко, ма? Да, бе. Ма кеф ли за тази история, къде ти значи, казах? Първо. Да. Бъди секси. Бъди секси. После недостъпна. Недостъпна. Хищна. Хищна. И накрая свирка. Хиена. И всичко е в ръцете. Да, свирка. О, малко ме е срам, ама нищо. Няма срам, няма. Има ли свирка? Всеки се спира. Дай ми перуката, е там е на кривата. А, така. Ох, може ли се пръсна от твоя дезодорант? Пръсни се. Вески, ти изключи ли от тия тама? Ох, бебо, извинявай. Ма то нищо не няма. Ми се извинявай, ами събирай мозъка. Somebody's hiding in my garden. We'll be right back.